Ало? Здравейте! Здравейте, приятели на Raw Fitness. Днес, сряда, правим силова подготовка. В силовата подготовка, която съм подбрал за вас, това са четирите основни движения в силовите спортове. Клек, аз съм избрал преден клек, клек, лек, лежанка, изхвърляне, обръщане пред гърди и набиране. 4 основни упражнения, които съм решил да внеса, да подреда в тази тренировка, днешната тренировка. Интересното в тази тренировка е, че 4 упражнения се изпълняват на макс килограми. Не на макс бройки, на макс килограми. Това са 5 бройки, обаче ще бъдат само. В тия 5 бройки искаме индивидуално да внесем килограмите за дадения трениращ. Примерно един трениращ може да прави преден клек с 100 кг, друг с 60. Или пък обръщането пред гърди може да го прави с 80, друг с 50. Значи това са макс килограми, само 5 бройки. Упражненията се изпълняват едно след друго, без почивка между тях. Почивката е след като свършат 4 упражнения. Ето сега ще ви покажа реда и изпълнението на тези упражнения на днешната силова тренировка с нашия чемпион Роската Ерусалимов. Айде, Роска, покажи. Това е упражнението пред гърди. Роската в момента загрява с тези 40 кг. Неговата тренировка ще бъде с 80 кг пред гърди. Отива веднага на другото движение. Другото движение е лежанка. На лежанката той ще сложи 60 кг. Тъй като му е слаба лежанката, от него се искат 5 бройки само. Точно така. Добре. Сега отиваме на обръщането пред гърди. Уредите се подреждат предварително, за да не се губи време. Така. Добре. Сложили сме 4 кг. Сме сложили. И набирането. Ето го набирането. Така. Това е една серия. При тази серия се почиват от 2 до 3 минутки, за да може трениращия да хване пулс подходящ за следващата серия. От тези серии се правят 4 серии се правят за цялата тренировка. И така искам да обясня още, че тази тренировка за първи път я правим в Raw Fitness, така че всеки да си подбере правилната тежест. Може да не е максималната за днес специално, но просто да опита тази тренировка за сила. Това е от мен. Заповядайте в Raw Fitness, за да видите как тренират машините от Raw Fitness. Гледайте ни в YouTube, гледайте ни в Instagram и в Facebook страницата ни. Чао от мен!